Здравейте майнаци, бонаци, батали и всякакви готини хора там. Този път ще ви науча как да станете от шматка-батка. Или по-точно как да напомпате бицарката, назобате газината, набохате гърбеца и да помпате точки на стрент. Щом слушате това, значи или сте батка с носталгичен пристъп или сте шматка, която е сулунтоби батка. И в двата случая информацията, която ще получите, е толкова секретна, че дори Лазар Ангелов би си продал брадата като зимни гащи на някой скитник, за да я чуе. Тази информация е стара като света, че дори може би повече. Предавана е в моето семейство поколение наред от прадядо на правнучка Стринка Леля бабето, после пак на прадядото и накрая на първородния син Ейкей. Аз. Тя включва айляк диета и айляк програма за тренировчица. Също така ще ви подейства като карта капан на Йогиох, която моментално ще ви еволюира от шматка в батка, която от своя страна притежава изключително желаната от кефли миндили батали майначки крокозъбели физика, a.k.a. Aesthetics. Пълният комплект батка включва 40 санта ръка, още толкова врат, наполовина крак, гръб стил кобра болна от заушка, боса глава, на тати БНВ-то, църница си и евентуално спортно елегантен анцунг за стрент. Нека започнем с диетата. Закуска, мазна баница по възможност софийска, боза 20 мл на 1 кг телесна маса, малко протеин, гейнер, азотен бостер, креатин, стромба, дека, синтолче, 5 хамбургера от Макдоналдс и диетична кола. Обяд, тук карате по-леко и разтоварващо с малко зелена салата, от 2 до 58 кебабчета, 3 дьомнера и 1 баклава за енергия. Вечеря, каквото решите, понеже организмът ви отдавна е колабирал и е без голямо значение какво ще набутате в търбуха. Забележка, ако диетата ви ограничава много или не ви достига енергия за през деня, можете да минете на 2 или повече такива диети. Забележка 2. Ако целите да сваляте мазнина с цел пресата майка, можете да замените ходенето до магазина до вас с ходене до магазина до вас пеша. Забележка 3. Никой не иска да сваля килограми, кардиото е за путки. А сега е ред на програмата. Понеделник, тук тренираме гръб и гръб. Разгрявка, биене на куче с пръчка 2 серии по 3 повторения, набиране за брат 1 серия по 1 повторение, умряла тяга 50 серии по 1 повторение, умряла тяга с тежести 1 серия по 1 повторение. Вторник, сряда, четвъртък, тук сме гърди и бицепс. Отседнали на скок с прав щанга за бицепс, 5 повторения по 5 серии, накъдрен лост с амплитуда за бицепса също толкова, избиване на комплекси пред огледалото 2 серии по 2 повторения, прав лост за бицепс на стойката за клякане 2 серии по 5 повторения, и стига толкова за днес, че ще ви гръмне бицарата и ще ви удари зад врата. Петък правим почивка и промиване на организма с алкохол с цел хипертрофия. Събота и неделя не правим кардио. Тази тренировка има 99,9% успеваемост и работи дори при зимни условия. Също така тренирайте през седмица, за да не се преуморите. Забележка, винаги когато отивате на фитнеса или дори само да минавате покрай него, трябва да се тагнете в Фейсбук и да си напишете в скайпа нещо от рода на «Фитнес, че е». Помпаме малко ние, много слабо стиво, дързая с дъмбела или някое друго мъдро статусче. Да си знаят. Надявам се този безценен урок да ви превърне в мега машина, изрод, изверг, голем, лош и тъна. От мен, довиждане яй майна.